Добър вечер, във вторник, 13 август, гледате централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Петя Пенчева. Вижте по-важното от деня накратко. Какви са рисковете от разпространение на чума по дребните преживни животни у нас? Слаба реколта и ниски добиви от слънчоглед и царевица очакват в Добруджа. Кога е кандидатстването по схемата за газиола? Увеличават ли се рисковете за навлизане на чума по дребните преживни животни у нас? Притесненията идват от там, че фермери в търсене на по-ниска цена закупуват единични бройки животни от Румъния. За да не се повтори кризата с чумата по дребните преживни животни от 2018, Българската агенция по безопасност на храните е предприела редица мерки срещу влизането на заболяването в България. Агенцията по храните предвидила санкции за нелегална търговия с животни. В студиото на AgroTV доктор Борис Борисов, директор на дирекция здравеопазване, идентификация и хуманно отношение към животните, коментира, че ниската цена създава предпоставки за нечестни и нелоялни търговски практики да се закупуват и нелегално да се пренасят животни. Поради заболяването и в двете държави цената на живите животни е изключително ниска и може да създаде предпоставки за такива нелоялни търговски практики да се закупуват и нелегално да се пренасят животни. Но ние сме в добра комуникация с Министерството на вътрешните работи, с гранична полиция, с Главна дирекция национална полиция. С тях също имахме среща в Министерството на вътрешните работи. Обяснили сме какви документи са нужни при придвижване на пратки живи животни в страната, така как и от трети страни. Така че имам уверение от тяхна страна, че при всеки един случай на нерегламентирано придвижване, съответно ще бъдем уведомявани. До момента Българската агенция по безопасност на храните проверила 551 обекта, прегледани са над 11 000 дребни преживни животни, които се отглеждат в 220 населени места. Пробите са установили, че всички животни са клинично здрави. Практиките за внос на животни от страни с огнища на чума по дребните преживни животни трябва да бъдат пресечени, каза още доктор Борис Борисов. Това е един от начините на предаване, т.е. болни животни да бъдат въведени на територията на страната. И бих посъветвал стопаните да не се поддават на някой път атрактивни цени, за да си позволят да закупят животно, което е с неясен здравен статус и да си въведат заболяването във фермата. Ще им коства много след това. Към момента в Румъния огнищата на чума по дребните преживни животни са 58, в Гърция 48, заболяването вече е регистрирано и в Турция, за сега огнищата там са 8. Значително по-слаба реколта от царевица и слънчоглед очакват земеделците от Добруджа. Причината – липсата на валежи и продължително високите температури. Най-стресови са били жегите и вятъра, които са попречили на опрашването, вследствие на което културите не са се развили. Това, което беше като сътресение, бяха липсата на регулярни валежи. Знаете, че тази година си говорим както и миналата, между другото и по-миналата, за това, че липсва влага. Това, което е по-стресиращо обаче за културите, са изключително високите температури много дълго време и вятъра, който имаме така или иначе в Добруджа, и то точно по време на опрашването и на слънчогледи и на царевици. Една част от царевиците не успяха да се опрашат, има неозърнени кочани. Слънчогледите са по същия начин, така, затова така малко, по-скоро е реалистично, това не е песимизъм, по-скоро е реализъм, че няма да имаме кой знае какви добиви нито за слънчогледите, нито за царевиците. Трудна година. Предполагам, че средният добив за слънчогледа ще бъде около 200 кг, царевиците между 400 и 500 кг ще бъде средният добив. Като това е много оптимистично, защото ще има места, на които царевицата ще бъде около 150 кг добив. Това са моите предположения. Суховея, който имаме в Добруджа, всъщност е нещото, което редуцира добивите. Тази година пшениците успяха да го избягнат. Обикновено по време на жътвата това се случва точно преди жътвата, излиза един суховей, който страшно много редуцира добива на пшеница. Тази година го нямаше за пшениците ечемика.
От 2 септември започва прием на заявления за подпомагане по схемата за газиола. Земеделските стопани могат да подават заявления в Общинската служба по земеделие по постоянен адрес на физическите лица или едноличните търговци или по адрес на управление на юридическите лица до 26 септември. Бюджета на схемата за 2024 е до 100 милиона лева. Отстъпката за литър газиол ще бъде определена на следващ етап според годишния бюджет по помощта и сбора от индивидуалните годишни квоти на земеделските стопани. Технология за биологично и устойчиво решение при растителната защита. Страната ни в миналото е произвеждала биологични агенти в 18 лаборатории, включително за борба с неприятели в царевицата, царевичен стъблопробивач и памукова нощенка. Проблема с трихограмата е тя да бъде всяка една година произведена от станове дива трихограма. На времето в България има 18 лаборатории, които всяка една година са ловяли на полето дива трихограма и след това са отглеждали и подготвили за внасяне. Ако това не се прави, продължи да се отглежда дълго време върху яйцата на зърнения молец, тя спира да паразитира върху яйцата на неприятеля, към който тя е насочена. Другото нещо, което трябва да следят земеделските производители, е да бъдат сигурни какъв вид трихограма купуват. Различните видове трихограми се специализират да паразитират върху яйцата на различни видове неприятели. Заради това е другото нещо, което трябва да бъде съдено, да бъде какъв е видовия състав, който закупуват и дали трихограмата, която е купена, е дълго време отглеждана върху яйцата на вторичния гостоприемник, който се използва в лабораториите. И тя може да паразитира. Тя трябва, за да бъде внесена, тя трябва да имаме така нареченото масово изпускане на трихограма. Няколко стотици хиляди се пускат върху хектар, за да могат да паразитират и да върху яйцата на съответния неприятел. Така че няма проблем да бъде използвано на единични полета. На едно поле да бъде използвана трихограма, на другото поле за съседното поле, което се отглежда от друг земеделски производител, тя да не бъде използвана. Използването и ще бъде ефективно. Заради градушките и влажното време във Франция предизвикало развитието на болести по лозята, тази годишното производство на вино се очертава значително по-слабо от миналогодишното. От Земеделското министерство очакват количеството да се свие до 40-43 милиона хектолитра при близо 48 милиона хектолитра през миналата година. Въпреки всичко и тази година Франция ще стане най-големият производител на вино в света. Прогнозираното производство ще бъде обаче под средното 5-годишно ниво от 44,2 милиона хектолитра, сочат предварителните оценки на Земеделското ведомство в Париж. Вината и спиртните напитки са сред водещите продукти, които формират френски износ. Потреблението им във Франция намалява, което оказва негативен ефект върху част от местните производители. Сред тях са и лозаро-винарите от района на Бордо. Не е ясно доколко спадащата продукция ще се отрази като цяло на цената на френското вино. Големите производители във Франция обикновено имат навика да повишават цените. Те обаче са изправени пред сериозна конкуренция от страна на производители на вино от целия свят. Френското земеделско министерство отбелязва, че се очаква спад на производството на вино в Шампан, тъй като пролетните слани и градушките са засегнали реколтата от грозде в региона. Прогнозира се свиване на производството и в региона на Бордо, където по-рано са били изкоренени около 8000 хектара с лозови насъждения. Целта била да бъде ограничена реколтата от грозде и да бъдат запазени по-високите цени на виното. Заради градушките и болестите по лозята там се очаква още по-значителен спад при производството след намаляването му, отчетено през 2023 година. На много места по света да си земеделски стопанин не се счита за особено престижно. Не така е и в Англия и Уелс, където фермерите се радват на най-голямо уважение. На второ място е професията на болничната сестра.
Резултатите от представителна анкета, в която са участвали около 2000 души, показват, че почти 3/4 от запитаните имат положително отношение спрямо работещите в селското стопанство. Тези 74% оценяват факта, че фермерите се трудят при понякога неблагоприятно време, за да осигуряват храна за населението. Според 91% от респондентите, стопанствата играят ключова роля за възстановяването на растежа на британската икономика. 89% пък са на мнение, че за Обединеното кралство е важно да има продуктово селско стопанство, а 85% от англичаните и уелсците одобряват населението на острова да консумира все повече храни от местно производство. Почти всеки десети смята за важно, че в търговските договори с други държави се гарантира, че в страните, от които се внасят хранителни продукти, важат същите стандарти за защита на животните, като във Великобритания. Според новия председател на Националния фермерски съюз Том Брадшоу, анкетата е стимул за ежедневната работа по полето, в оборите и оранжериите в страната. По думите му, резултатите показват също така колко е важно новото правителство да осъзнае уважението, на което се радват фермерите и произведените от тях продукти. 10 години след анексията на Крим и последвалото ембарго за хранителни продукти, наложено срещу Европейския съюз и редица други западни държави, Русия прави положителна равносметка за селскостопански хранителния си сектор. И докато през 2013 са внасяни 2,5 пъти повече храни, отколкото са изнасяни, от 2020 година насам страната е станала нетен износител. По думите на руския министър на земеделието Оксана Лут, днес Русия е не само независима по отношение на всички основни хранителни стоки, но разполага и с един от най-конкурентните, гъвкави и технологично напреднали пазари в света. Освободените от вноса ниши много бързо са били заети от местни производители, така че потребителите не са усетили никаква промяна. Според нейните твърдения, за които заради международната изолация на Русия няма независими потвърждения. В периода между 2014 и 2023 година аграрното производство в страната се увеличило с 1/3, а това на хранителните стоки бележи ръст с 43%. Освен това, федерацията си осигурила водещата роля на международните пазари за много ключови сектори. По думите на Оксана Лут, Русия е световният лидер при доставките на пшеница, грах, ечемик, маслодайни семена, слънчогледово олио и замразена риба. За целта Москва е похарчила и големи суми, като инвестираните от началото на ембаргото в Държавната програма за развитие на аграрния сектор средства са се увеличили до 4,7 милиарда евро на година. Въпреки писмата до институциите и направените срещи с представители на Приходната агенция заради промените в Наредба 5, положителен резултат за производителите на плодове и зеленчуци няма. Те остават под тежък административен натиск. С какво са несъгласни, гледайте в Новината Плюс в нашия ефир и на сайта ни agrotv.bg, където може да ни пращате и сигнали за нередности или пък да ни изпращате ваши новини. Прогнозата за времето е с Деси Димова и следва. Приятна вечер!